Глобалното затопляне и бъдещето на човечеството е темата в предаването без формат тази седмица. Колко близо сме до глобалната катастрофа? За съжаление, тези процеси трудно е да кажа точно да определи, но косвени признаци указват на него наближаване. Те са няколко. Първо, земната кора започна да се разширява. Доказателство за това закъснение, връщение на земното кълбо. То вече закъсняло някъде близо с половин минута. Съгласна теория за запазване на импулса, това отговаря на увеличение на радиуса на Земята някъде с 5 метра. Гостува електроинженерът Анатолий Порва. И второто доказателство, че северният магнитен полюс с бързи темпове се движи в посока на Руска Арктика. И последно доказателство, Гринвичски меридиан изведнъж се преместил на 100 метра на изток. Четвъртък, 18:30 по ЕТВ.